Добър ден, хора! Днес ще правя на някой кафе. Ти на кой? Ой, не пада. Чакайте малко, хора. Чакайте, че виж колко кафе е останало днес. Аз много съм пъти пил. Тата, кафето не стегна. Аз не искам много. И сега какво сте минали? Раната? Да. Добре, че я включа даже още. Изключи. А? Изключи я. И аз изключих. Сега включвам. Да, за малко така. Слагам захар. Светвам. Колко захар искате? Една лъжичка. Или две? Една. А мога ли две да това? Може. Там е хубаво. Хочу. Най-интригуващото е, че открихме разнообразни моменти, различни и много стари. Това е характерно за частната търговия. Частната търговия създава процъфтяващ черен пазар за контрабандно среба. Не е ли незаконно? Нелегално е, Чакайте малко. компанията забранява доставките на сребро от Нидерландия до Азия и обратно. Доказателство ли са? Всички са нелегална валута. Така, слагам от тук малко, че може да стане беличката. Чакайте още един. Защото може да се използва за покупки на стоки, като... Ето да не слагам още едно, да не се разлеем никъде. събират монети от роднини и приятели. Даже го бръстим И когато необратно. пристигнат в Азия, Слагам и разбъркване. нидерландската източно-индийска компания срещу печал. Макар и да са нелегални. После имам да пускам пералня, чакай да проверя. Защото с Имам контрабанда ли да пускам пералня? се купи повече. Нямаме пералня да пускаме. Ще да го разбъркаме хубаво. Разкрива, че частните пари са разпръснати не само около фермата, но и на други места от изследваната зона. Това поражда много хора. Дали само търговците са го прилагали, или е по-широко разпространено? Това е широко разпространена практика. След капитана на старшия помощник, пекарите, търговския представител на компанията и по-ниските... И мисля от мен, че направи хубавото кафе.